Здравейте и честита нова година! Виждате, че съм с доста тежък грим, поне за мен. Това е защото се гримирах с всички продукти, не всички, но този грим е изцяло с продукти на SheGlam. Някои от вас може да знаят, че SheGlam е моя любима марка за грим. Повечето продукти, с които се гримирах, вече ги имах. Имах само някои неща да си допълня, за да снимам това видео. Приятно гледане! Така, почистих си лицето и е време да използваме тази основа. Отстрани ще ви оставям снимки на самите продукти. Както виждате, е изхабена. Затова съм си взела нова. Много я харесвам, почти ежедневно я използвам. Слагам си ето тук. Горе-долу помпичка и половина. Нанасям първо с пръст. Отскоро нанасям основата си с четка, между другото. Преди не го правих. Знам, че тази четка не е за това, но на мен ми е много удобна. Моя приятелка в момента си изкарва курса за грим. И понеже аз преди това бях си изкарала курс за грим, и разпитвам как работи. И главно използвам четки, докато аз използвах повече Beauty Blender. Откакто тя ми каза, че нанасят основата с четка и реших да пробвам и наистина много ми харесва. Изчаквам малко и преминавам към фондитена. Между другото, фондитените на SheGlam много добре са опаковани. На мен много ми харесва опаковката. Използвам матовия фондитен. Веднъж бях си взела и го изхабих. Мисля, че съм си поръчала същия цвят, но не съм сигурна. От него слагам горе-долу отново две помпички. Покривни фондитени. Много съм доволна. Вземам намокрения Beauty Blender. И започвам отдолу. Да, получила съм си цвета. Това е супер. Аз не обичам да прекалявам с фондитена. Дори да не ми е покрил несъвършенствата, просто не ми харесва да слоем фондитен. Избягвам околочната зона. Не слагам фондитен. Както виждате, ето така, че приличам на мумия. Мисля да си сложа маска на устните, защото са ми доста напукани. Съжалявам, че не използвам на SheGlam, използвам на Revolution, но на Catrice е по-хубава, да знаете. С остатъка от фондитена дублирам на местата, където съм по-зачервена. И с останалия фондитен минавам шията. Този продукт не съм го ползвала. За първи път ще го видя в действие. Това е коректора. Айде, защо не излиза? 2000 years later. Аз съм си взела много бял цвят. Горе-долу виждам, че е окей, но много ми е бял. Да, хубав е, но наистина трябваше по-тъмен да си взема. По принцип, винаги когато си взема, дали ще е фондитен, дали ще е коректор, винаги се вземам тъмен. За първи път ми се случва да си взема много светъл. Между другото, така като съм го разнесла коректора, не ми е чак така светъл, да ви кажа. Вижте как става. Вече като прелях и на двете очи, наистина ми е светъл. Връщам се думите назад. Сега ще използваме ето тази лилава пудра. Както виждате, много ми е любима. Не е нова, както виждате. Вече я ползвам от доста време. Също така имам още две. Мога да ви ги покажа. Имам тази, която е горе-долу като банана паудър и розовата. Но лилавата най-много ми харесва. Така, сетвам се само под очите и горе-долу контурирам носа. С малко ще използвам още пудра. Просто забравих да сложа контура тук. Ще използвам течния матов контур. Не слагам веднага и на другата страна, защото много бързо изсъхва. Аз съм доволна от този продукт. Той ми е от доста време. Така че просто SheGlam е топ.
ще си сложа ето тук. Ще използвам едната четка горе-долу да си контурирам носа. Сложих си една точица тук. По принцип не обичам да си контурирам носа толкова много. Няма да изглежда така, сега ще го прелеем. Сега отново вадя пудрата и си оправям контура. С остатъка минавам брадичката и челото. Вземам ето такава четка, за да изтупвам където има повече пудра. Следващото нещо, което ще използвам, е много сладко. Това е ружа на Shiglam от серията им с меченцата. Между другото, този руж е дюп на този на Dior. Даже е по-пигментиран от този на Dior, защото аз имам и този на Dior, но аз предпочитам също Dior, защото аз не обичам прекалено много руж и когато топна един път с четката ми е достатъчно, а когато топна един път с тази четка им е прекалено. Затова хубаво я изтръсквам. Вижте, само съвсем леко докосвам. С такава четка, такава ползвам за хайлайтър. Ще използвам ето този хайлайтър. Слагам си ето тук. Слагам си и на носа. Малко е така. Слагам под веждата. Между другото не съм взела продукти за вежди, защото не обичам да си правя веждите, а само ги сресвам. Ето, виждате ли? Просто аз имам много гъсти вежди, харесвам се ги доста и нямам нужда да ги оправям. Това нещо никога не съм го използвала. Сега дойде днес. Днес дойде. Ето тази е много сладка палитра. Бисквитки има на нея. Не мирише на бисквитки. Когато отворих, мислех, че е по-малка, но дойде по-голяма и самите сенки са голям размер. Хареса ми гамата на цветовете. Доста често се използват при всякакъв грим. Дали ще е ежедневен, дали ще е по-тежък. Аз имам основа за сенки на Shiglam, така че ще я използваме днес. Блендирам с четка, след това с блендера. Вземам ето такъв тип четка, по-пухкава и вземам от този и този цвят, ето така. Смесвам си ги като основа на цялото око и така повтарям около 3-4 пъти, защото моя клепач е малко по-мазен, въпреки че кожата ми е суха, клепача ми е мазен. Ще използвам ето този молив, който го използвам като моливна техника. Ето така. И започвам да вкарвам цвят. Ще използвам ето такава малка четка. Много са ми любими тези четки, като езичета, които са. Преливам и се връщам. Направих го и на двете очи. И сега вземам ето такъв тип четка. И започвам с най-тъмния цвят от палитрата. Хора! Много ще ми хареса тая палитра. Сега няма да спра да я използвам. Затъмнявам ето тук. И влизам малко навътре. Искам да ви кажа, че тази палитра е дюп на тази, която е на Makeup by Mario. Просто съм шашната. Много ми харесва. Супер лесно се преливат цветовете. Аз не мога да повярвам, че това е палитра за 8 или 9 лева, не знам. Имам някакви спомени, просто дойде по-бавно пратката, защото я поръчах по празниците, разбира се. Не. Хора, не мога да повярвам. Това е най-хубавата палитра, която имам. Знаете, ако сте ми гледали видеото с колекцията с гърбове, че нямам малко палитри. Бяха ми любими тези на Джефри Стар, но
Тая 100% ги замества. Просто перфектните цветове, перфектната пигментация, перфектната преливка. Искам само да видите. Това просто е любов от пръв поглед. Гледайте следващата пратка на Полина. Ще е пълна с палитри на шеглам. Ще си свърля всички палитри. Честно казвам, вижте, имам само шеглам палитри. Аз когато имам тая палитра, другите просто ще са сенчени и няма да ги използвам. Вече вижте. Минавам към ето този цвят. Той ще ми е... Как идва? Втори цвят. Между другото, ако ви кажа как се гримирам, огледалото е на половин метър пред мен и се гримирам на него. Не използвам по-малко огледалце. Ето така изглежда. Сега минавам с смесен, този, който използвах до сега, с ето този. И за последно ще използваме най-светлия. Ето вижте как изглежда. На мен доста ми харесва. Сега с тази малка четка ще потъмня малко отдолу. Ето така се получи. Не мисля да слагам молив в водната линия. Време е да използвам ето този блясък. Този блясък ме е от доста време. Много се го харесвам. Искам да видите каква пигментация има. Преключвам. Няма да слагам повече от него. Само е така се го нанасям. Изтупвам четката. И го разнасям. Ето вижте. Да използваме спиралата на шеглам, която аз не съм използвала. А знаете аз колко много спирали имам. Но имам само две любими от всичките ми спирали. Искам да ви покажа четките. Лично на мене тази ми е по-любимата. Ето е другата. Аз ще използвам първата, която ви показах. Ползвам мигоизвивачка. Да видим. Виждам много хубав резултат, който много ми харесва. Само с едно нанасене. Но аз ще нанеса наистина само веднъж, защото ще слагаме и мигли. Ето така изглежда. Тези фибички ще ги махна хора, защото ми пречат. Вече. Мразя да имам фибички на косата. Ще си почистя маската от устните. Използваме ето това лип комбо. Аз така ще го нарека. Не се казва така. Това е като вайрал червилото на Dior, което блести. Аз вече съм си правила подобно, буквално едно матово червило и от ето този блясък на шеглам. Но реших да пробвам комплекта. Така, хоп. Искам да видя какво е това. Това май е лепило. Аха, това не е червило, имаме само молив. Ясно. Не знам дали ще ми хареса цвета. Малко ми е странен. Между другото, за първи път използвам молив за устни на шеглам и много ми харесва. Буквално без никакви натискания, никакви усилия не се влага, за да се нанесе. Супер леко минавам и докосвам. Само че цвета не е малко мой. Харесвам малко по-различни. Мале, това е много кафяво. Между другото, горе-долу е същия цвят, като едно от червилата на Джефри Стар. Знаете ли какво? Ето тук от вътрешната страна ще сложа от него. Ето това червило на Джефри Стар. Да, горе-долу, вижте. Не горе-долу ми е една към едно. Сега нанасяме от лепилото, което има в кутийката. Много е странно чувството. Ползваме четчицата. Ето го и блясъка. Искам да ви кажа, просто спестете едни 100 лева за това червило.
Така, много ми харесва как стана цялата визия. Малко ме е тъмно червилото. Но, нищо. Вземам си едни миглички и изрязвам тези стърчащи ръбчета. Между другото, те не са цяла лента, те са половинки. Между другото, хора, в TikTok днес гледах едно момиче, което е дала гримове на приятеля си и да я гримира, без да му дава никакви насоки. И мисля да направим такова видео за моя канал с моя приятел и той да ме гримира. Но това нещо трябва и с него да го обсъдите, но е някаква идея. Ето така се получи нашата грим визия с продуктите на Shigua. Ако ви е било интересно видеото, може да харесате, да се абонирате за канала ми и ще се видим вече следващия път. Измислила съм ви някои неща. Отивам да си чистя грима. Чао!